Как да си изберете часовник лесно и бързо? Въпросът, на който ще може да се отговорите след видеото, но все пак има едно нещо, за което трябва да внимавате. Сред първите въпроси, които задавам по време на безплатната консултация, която предлагам, са: за кой е часовника и какво е ежедневието му. След това мога да определя следните неща: какъв може да бъде механизма, предпочитание за размер, какъв стил да бъде часовника, има ли значение стъклото и, разбира се, водоустойчивостта. Механизмите се делят на 3 основни вида. Механизмите с ръчно навиване, това са механизми, които трябва да се навиват на ръка през определен интервал от време. Самонавиващи механизми или така наречените автоматици. Това са механизми, които се самонавиват благодарение на движението на ръката или друго такова. Също може да са с опция за ръчно навиване, като повечето съвременни механизми. Кварцовите механизми, това са механизми, които се захранват от батерия. Второто нещо, за което ще говорим и има значение, е размера на касата на часовника. За китка с обиколка между 15 и 16 см, подходящ размер би бил между 34 и 38 мм. За китка с обиколка между 17 и 18 см, подходящ размер би бил между 37 и 42 мм. А за китка между 19 и 20 см, подходящ размер би бил между 40 и 44, 45 или дори 46 мм. Друго важно разстояние е разстоянието от лък до лък. Като общо правило е, че не трябва да заема повече от 70-80% от китката ви. Тоест, колкото по-прибрани са лъговете към касата, толкова по-малък и удобен ще е. Следва да се съобразим и да изберем стила на часовник: елегантен, водолазен, хронограф, всекидневен, пилотски или полеви, GMT и дигитален. Стъклата при часовниците биват 3 вида. Акрилкристал. Това е стъкло, изработено от пластмаса и е най-мекото от трите. Въпреки това, то е устойчиво на удар и може да се полира. Минерал кристал. Това е най-разпространеният тип стъкло в света на часовниците, като то е по-устойчиво на надраскване спрямо акрилкристала. Сафир кристал е най-устойчивото стъкло на надраскване от трите, също така е най-прозрачно. При него е възможно да се използват и антирефлексни покрития. И последното, но не по-важно, за което наистина трябва да внимавате, е водоустойчивостта при часовниците. Започваме с 3 атмосфери или 30 метра, като те позволяват миене на ръце и пръски от дъжд. 5 атмосфери или 50 метра позволяват първите 2 плюс слаб душ. 10 атмосфери или 100 метра позволяват първите 3 плюс плуване във всякакви водни басейни, и 20 атмосфери или 200 метра позволяват всичко това плюс гмуркане. Ако това, което гледахте, ви хареса, моля абонирайте се за канала, като натиснете subscribe бутона и камбанката до него. Благодаря, че гледахте и до скоро!